Здравейте ме крафтери, аз съм Ники Чено и това е едно изключително важно информативно клипче, което искам да ви оповестя, че днес, 18 феврари 2015 година, от 17 часа, а.к.а. 5 часа, след обяд, ще стримвам с KingstonBG BG и други вълкрафтери на Лига. Казвам ви и затова го снимам в лънчера, защото ще има стрим само единствено на Лига и този стрим няма да бъде нормален, ами ще бъде малко по-интересен и мога само да ви спомена, че ще бъде изключително смешен и ви гарантирам, че си прекарате супер забавно, защото ние с KingstonBG BG приехме едно предизвикателство от миналия стрим, който проведохме на, 14... на 13 февруари, а именно да стримваме и да пиваме алкохолец. Така че ще сме пияни и ще е смешно, затова заповядайте да гледате малко сиер. И се надявам да се забравяте заедно с нас. Благодаря за вниманието и пак ви казвам, стримът ще бъде само на Лига от 7 часа на 18 феврали 2015 година. Заповядайте т.е. днес, ак. Я, yeah. чакам ви!